Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя огретен от тиквички. Ето и необходимите продукти. 4 тиквички, 200 грама натрошено краве сирене, 400 грама кисело мляко, 2 яйца, 1 супена лъжица брашно, 1 кафена лъжичка сода бикарбонат, няколко стръка копър нарязан на ситно, сол, черен пипер, ориган и олио. Започваме с приготвянето на рецептата. Първо ще нарежем тиквичките, ето по този начин, по диагонал, с дебелина около 0,5 см и ги слагаме в една голяма купа. Овкусяваме тиквичките с сол, черен пипер, слагаме малко олио, разбъркваме да се овкусят добре навсякъде. Сега е време да минем тиквичките през тигана в предварително загрят тиган на силна температура. Слагаме тиквичките, запечатваме ги, трябва да станат златисти от двете страни, леко златисти. Допълнителна мазнина в тигана няма да слагаме. Тиквичките са ми вече готови. Сега оставям ги на страна и започваме да приготвяме заливката. В голяма купа сипваме киселото мляко, добавяме яйцата, брашното, содата бикарбонат, малко сол и разбиваме добре с телената бъркалка да се смеси всичко. Сега започваме да подреждаме огретена на дъното на тавичката. Правим един ред от тиквички, като леко ги защипваме. Поръсваме тиквичките с малко ориган. Отгоре разпределяме равномерно сиренето на трошеното. Поръсваме с копър. Сега нареждаме отгоре втори ред тиквички. Заливаме с заливката равномерно и слагаме във фурната. Включваме на 180 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната. Ще печем, докато се запече заливката. Приятели, огретенът ни е готов. Ето ще как изглежда. Много е красив. Сега ще го нарежа. Сега ще извадя едно парченце. Ето, приятели. Вижте какво представлява огретена. Сочен. Чудно. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така адски много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!